Здравейте хора, аз съм Майк Фюри БГ, а с мене Мегапро БГ. И това е третия епизод, който снимаме. Имаме някои нови неща, които Мегапро БГ направи, т.е. Bobble Creeper. И много е хубаво. Що се блъскаш мене? Градинката си е същата. Имаме някои нови неща. Имаме доста диаманти вече. Подобрението отвън. Да. Да покажем и честовете. Вижте колко мечове. Бяхме на Warp XP доста време. И вижте колко хубаво направи Мегапро БГ. И спри да трошиш. Ти си го правил. Вижте. Аз направих тези две къщички. За някой, ако иска да живее с нас. Тук ще живее един наш приятел. Тук ще... да. Да, бе. Тук ще живеят някои наши приятели. Един вече си е заплюл едната къщичка. И сега да покажем честрума. Вижте. Ми затваря вратата. Няма нищо. Супер Грифър! Има някакъв Супер Грифър! Няма нищо тук, чакай. Супер Грифър. Супер Грифър да спре. Така. Сега да идем на Warp. Warping. Да покажем затвора. Може някой да има. Доста е уютно за някои, които нямат къщи. Нали така? Някой за това е рай. Няма голямо осветление. Има друго, обаче не знам как се качва там. Дано някак си. Къде отиде? Мегапро БГ. Тук си е имало стълбички. Мерси, Мегапро БГ. Ето го втория етаж скелетите. Ладно ти е слышно едно место. Нищо зрителите нали гледат. Ето там другото. Абсолютно същото е. Все пак да покажем. Сега да идем на другия етаж. Омага! Тук си има такова. Виждаш има как се движи? Да. Ето тук. Тук не са направени килиите. И скачам. Тук. Сега. Да покажем един евент. Нали? Warp. Warp Event 1. Така е Bobble Creeper да идва на Warp Event 1. Това ма е Jump Event. Затворен е. Жалко. Правила има. Warp Event 2. Съжалявам, че не може да го покажа. Ние бяхме на този евент с нощи. Нали? Мегапро БГ. Той не е тук. Скачахме. Бяхме втори. Нали помниш Мегапро? Един ни изпревари. Мегапро БГ той после пак го мина сам. Аз си седях горе. Защото нямаше що да прави. Много е лесен евента всъщност. Warp Event 3.
Да, извинете с този звук. Отивам сега на Warp Event 1. Тоест 3. Този евент е затворен. Нищо не се прави. О, ето го другия евент. Искам на Jump евента. Бяхме на Warp Event 2, там е Jump Event. Сега ще идем на Warp Event 4. Тук май намерих такова, дек са хвърляли тя блокове. Ела да ми снимаш Ендерман. Джумпа, моля те. Добре. Warp Event 2. Нашия приятел е много добър на джампове. Къде си? Ето го там горе. Да го снимам с Optifine. Вижте го колко е бърз. Вижте го. Скоро аз ставам, айде чао. До скоро. И Мега Про БГ избяга. Тоест не е избягала, си тръгва. Това е. Сега. Къде бяхме стигнали? Warp Event 5. Има 7. Ще ви покажа всички. Опа. Ето още един джъмп. Мисля. Да, джъмп е. Доста гаден джъмп. Той май е разпаднат, както гледам. Не. Но някой е чупил тук. Не е хубав. Warp Event 6. Всяка вечер от 12 часа има евенти. Ооо, честове. Приятна изненадка. Да. Ще се пробвам да се кача в летала. Така. Warp Event 7. Последният евент. Той не е от най-интересните гати евентите. Да. Топ. Така. И това беше от мен. Също и от Mega Pro BG. Това бях аз. На Xfury BG и до скоро!